Anelia. Анелия покани приятели, колеги и фенове, за да представи новия си албум «Дай ми още» с концерт. Звездата е една от малкото в гилдията, която набляга на самостоятелни концертни изяви, за да промотира своите песни. При последната и такава изява, тя събра на една сцена певци от различни музикални жанрове, с което даде силна заявка за лидерските позиции. Връщаме се обаче към соловия и концерт в Столичен музикален клуб. Секунди преди да излезе на сцената е много съсредоточена и внимателно слуша инструкциите на част от екипа си. Но и сценичната треска дори след години на сцената не я напуска. Дори изпълнява специален ритуал за късмет. Той обаче и изневерява в същия миг. Технически проблем отлага за още малко качването и на сцената. Притеснена е и единственото, което й остава, е да диша дълбоко. Най-накрая идва и нейния миг. А сред колегите й откриваме Преслава. Двете с Анелия имаха успешен музикален дует и въпреки, че са конкуренция в много направления, очевидно изпитват уважение една към друга. Появата на Преслава обаче измества фокуса на събитието и отново повдига въпросът – временна ли е или не певицата? Начинът, по който е облечена, леко изпъкналото и коремче, малко уморения вид, както и избора на вода, а не на чаша вино, определено предизвикват отговора «да». Календарът ти обаче все още е запълнен с участия в страната и чужбина. Друг изненадващ за нас факт е, че Преслава не е придружена, както обикновено от любимия си Павел, но пък това ни пречи да пее заедно с приятелката си Анелия от мястото си. Не остава дълго на него обаче. Феновете настояват да се снимат. Преслава е буквално под обсада, но не отказва внимание. Шоуто на Анелия пък е в разгара си и на сцената вече е нейния гръцки дуетен партньор Кириакос Джорджио. Секунди по-късно става ясно, че нито една голяма звезда не е застрахована срещу инцидент на сцената, дори Анелия. Топчето на певицата се забива в решетката на пода и тя пада, но не спира да пее, макар и още на земята. След минута се появява спасител от екипа и който успява да й освободи крака, а тя под аплодисментите на гостите си започва изпълнението отново. И този инцидент по никакъв начин не помрачава настроението й. Часове след концерта дори сподели в социалните мрежи падането си на сцената. Най-притеснени май се оказват само майката на Анелия и дъщерята на певицата Ивон. Изненадващ се оказва и факта, че бившата свекърва на Анелия, майката на Коко Динев, също е в залата, според определени медийни публикации.